скъпи гости, добре дошли, ви казваме от името на малката виновничка на това прекрасно тържество, от малката Фани, от името на нейните скъпи родители и от името на бабата Фани. Бъдете живи и здрави! Първият музикален поздрав е отправен специално от баба Фани за нейната скъпа внучка, за малката Фани. Канем всички гости, който обича заповяда на дансинга, звучи песента Калие, Калие. Специално за всички гости, Калие, Калие. Айде диджей Станчо и неговото семейство на дансинга. Айде мате Калие, Калие, сушие, Калие, Калие, начие. Ди, да, ди, да, настуке, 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 настуке. Айде мате Калие, айде мате сушие, айде мате Калие, Калие, сушие, Калие, Калие, начие. Ди, да, ди, да, настуке, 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 настуке. Фани, от баба Фани. Айде, яша! И от дядо Мирчо специално за всички гости. Бъдете живи и здрави! Айде мате Калие, Калие, сушие, Калие, Калие, начие. Дин, да, настуке, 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 настуке. Айде мате Калие, айде мате сушие, айде мате Калие, Калие, сушие, начие, Калие, начие. Дин, да, настуке, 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 настуке. Я сразу диджей Фламинчо. Хоп, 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 Gangnam Style. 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 Hey, oynar da kızlar.
sabe, DJ Plamento.